Какви са видовете обезщетения по каско? Знаете ли, че най-евтиното каско може да ви излезе най-скъпо, когато дойде време за ремонт? Повечето шофьори избират застраховката си по цената, но забравят най-важното. Как ще бъдат обезщетени? Официален сервиз. Колата ви отива в сервиза на марката, използват се само нови оригинални части и застрахователят плаща директно на тях. Доверен сервиз. Колата се ремонтира в сервиз, с който застрахователят има договор. Тук има възможност да се доплати за оригинални части. Експертна оценка. Получавате обезщетение по банкова сметка. Сумата често е занижена. Бъдете внимателни. По фактура. Вие плащате ремонта, а после представяте фактура на застрахователя и той ви изплаща обезщетението по банков път. Капанът на най-евтиното каско. Много шофьори избират най-ниската цена, но това често води до разочарования, липса на сервиз, само пари на ръка, изплащат сума, която не стигат за ремонт. Скрито самоучастие. Плащате първите от 200 до 300 лева при всяка щета. Високо увехтяване. При стари коли ви плащат само част от цената на частите. Не избирайте каско на сляпо. В SuperHelp анализираме кой е най-добрият избор за вашите нужди. При щета поемаме всичко с услугата ни. От врата до врата. Взимаме автомобила, контролираме ремонта и ви го връщаме готов.